Здравейте и на здраве с дозата ми колаген за деня. Днес съм си я приготвила с кокосово кисело мляко, замразени боровинки и колагена, който лично аз приемам ексклюзивно последните месеци, само него. Това е Anti-Aging Beauty колаген на Revital Trax, който съдържа патентованите колагенови пептиди Verisol. Защо направих промяна и започнах да приемам само него напоследък? Имах стресиращ период в живота ми, който се отрази по начин, който до сега не ми се беше случвал. Предполагам, че възрастта ми е фактор, нещата, които са се случвали по един начин на 20-30 години, а след това да се случват по по-различен начин. А именно стресът се отрази доста видимо на косата и ногтите ми. И забелязах, че цвета и тургора на лицето ми започва да става по-уморен и по-видимо уморен. И тогава реших да приемам ексклюзивно едно цяло саше от колагена на Revital Trax на ден, като клиничните проучвания за него са с доказан ефект върху състоянието на кожата, косата, ногтите. Останалите съставки в продукта са синергично действащи за външния вид на кожата, косата и ногтите, а именно хиалуронова киселина, знаете, тя задържа влагата в клетките, витамин С, който е прекурсор тялото ни само да произвежда колаген, както и способства по-доброто усвояване на колагена, цинк и биотин. Цинка и биотина са директно свързани с външния вид на косата и ногтите и кожата ни. Така че, момичета, на здраве с колаген!